Ще ви пуснем списък с музикално желание, обаче да знаете, че музикално желание няма да изпълняваме, защото... Ама вие си го напишете, в смисъл, ако искате нещо да обсъдим, нали, ако във вълнува нещо по-интересно, такова... Сега смисъл, за кметските избори ми е забранено да говоря днеска, ако не знаете ден за размисъла, който ще свърши след 15 минути, тъй че ако искате за кметските избори си говорим, ако искате за конфликта в Израел, ако искате за... Ти специално имаш право на... Две. Цигари ли? Имам цигари. Да се запаля цигари? А, да ти дам цигари. Чакай малко. На здраве, да. Да, това беше добро. Давай. Това. Знаеш какво? Тази песен не махнахме, обаче следващия път ще я направим, защото не бях сигурен дали ще я благодаря с... Хева сега. Знаеш ли? Е, хубава, аз не знам. Толко си аз съзнал. Не знае. Не знам, ако искате да се пишете музикално желание, па може да ви излезе късмета. Ако искате, не дей, пишете. Цялата работа е да спечелим малко ефирно време, нали? Не е за друго. Те ли? Това да не е игра на волята, да е са. Не е за... 4 гласа е днеска. Аз си познавам почерката и че много спокойно мога да ги пропусна. Добре, продължаваме с песните от стената, които ще засекнем на вечер. Паце, аре, време за нова профилна от 3 години ти го повтарям. А ти пък чашата ми да бъде. Не става с чашата, после обяснявай, че нямам проблем с алкохола. Нямам проблем с алкохола, аз не пия по принцип. Записа.